когато това е необходимо. Ахмед Ахмедов. На два пъти смени посоката на движение нападателя на Славия. След това пробва подаване към Емил Стоев твърде силно. Ахмед Ахмедов. Тони Тасев и Галин Иванов. Това са хората, които застават зад топката. До тях двамата се свеждат опциите за това кой да изпълнява. Тасев ще е човека, който ще центрира. Разочароващо, обаче твърде силно и твърде неточно за всеки един от играчите на Славия. Бразилица се подготвя за влизане в игра, така че още през първото по време ще станем свидетели на смяна. Тя ще бъде изцяло от принудителен характер. Предни попадения, дълго време беше водещ реализатор на ЦСКА. В един момент имаше спад. Това е намерил голото си докосване. Ще се наложи дори носилка. Осем фала от началото на двубоя по 4. ЦСКА има предимство, правени в наредбата за провеждането на мачовете, именно на официалните двубои от FBET Лига да има по две линейки. И тук Густаво Босато е заблуден от рикошета. Топката е във вратата, само че има вдигнат флаг за засада. Та се отбие в засада. Сега гледаме внимателно. Да, топката се удари в тялото на Ахмед Ахмедов, а той със сигурност беше зад последния човек в отбраната на ЦСКА. Станислав Тодоров е извикан сам да види ситуацията. Тоест, може би тук да става въпрос, вероятно, дали топката не се отбила в ръката на играча на Славия. Защото със сигурност, ако говорим за засада, Станислав Тодоров няма как да бъде привикан да види сам тази ситуация. Тоест, тук говорим вече за евентуално игра с ръка. Сега се очаква решението на Станислав Тодоров. Да, попадението няма да бъде зачетено. Тобиас Хайн с центриране. Топка, докато стигна Амос Юга, има ли кой да завърши там от ЦСКА? Страхотна суматоха. И в крайна сметка Славия от Радни Денойер. Дюкенс на зон отказа се от това да стреля още с първото докосване. Тобиас Хайн сега над вратата. В края на това първо полувреме ЦСКА най-накрая успя да погледне по-смело към вратата на Георги Петков, само че в двата случая червените не успяват да я превземат. Заложи на силата тук Тобиас Хайн, липсваше точността. И ако прибавим най-запетената ситуация от това първо по време, визирам отменения гол в полза на Славия и тази два шанса, които в края на поредата се откриха пред ЦСКА в Джеферсон. Гарсе, след това изстрел! Топката се оплете в мрежата, само че от външната. Тук подаването е за Дюкен Сазон. Възможно за деветката на ЦСКА. Топката е във вратата, само че има вдигнат флаг. Ей, тази ситуация ще бъде преразгледана внимателно. Първия случай, в който Дюкен Сазон успя да се измъкне от отбраната на Славия. Флага е вдигнат, гол няма да има. Тоест, засадата е зачетена, да го кажа така. Това подаване стигна до Брадли Денойер. Възможност за ЦСКА. Денойер обаче избърза. Това трети корнер от началото на матча. Той обаче се превръща в гол. ЦСКА открива резултата. Мено Кох. Нидерландеца има опита на това да вкарва срещу Славия тук на този стадион, именно след тъглов удар. И в случая решението на Саша Илиш да заложи на Мено Кох от първата минута се оправдава напълно в тази 62-та минута. Мено Кох успява да се разпише. Ето че отново на преден план за тима на Саша Илиш излизат статичните положения и конкретно ъгловите удари. За кой ли път през сезона? Тобиас Хайнц е автор на асистенцията, а нито един футболист на Славия не проследи Мено Кох.
остана статичен, не ми устоява, струва ми се едва ли точно. Той трябва да е човека, който да противодейства. Да противодейства на Менокок в подобни положения. И така, по-активните действия на ЦСКА след почивката водят до откриването на резултата. Сега се очаква отговора на Славия. От тук насетне мисля си този матч. Предстои да стане дори... Търсене на път обратно към точките. ЦСКА обаче отново в предни позиции. Тобиас Хайнц към Дюкенс на зон! 2 на 0! Гол номер 12 през сезона за Дюкенс на зон. Асистенция номер 2 тази вечер за Тобиас Хайнц. И аванса на ЦСКА вече е доста по-комфортен, доста по-категоричен. Ката на Славия при разиграването и при наредбата от тъч. Фантастично докосване между другото на Бран Морено, който не загуби и секунда време. При продължението си с пета към Тобиас Хайнц. Там насетне вече всичко изглеждаше толкова просто пред Хайнц и на зон. Два ключови момента имаше в тази акция. Грешката при разиграването на Славия от тъч и докосването на Бран Морено. Тук разбира се и Георги Петков също нямаше какво да стори. Червените. Дюкенс на зон получава жълт картон, защото се опита да провокира Георги Петков. Сега след като беше обявена неговата смяна. Сега пък го се пренасем обратно в другото наказателно поле, където ЦСКА атакува Брадли Денойер. След това изстрел и на Станислав Шопо Гърсес, зад гърба му захожда Енес Махмутович. И пак Гърсес паса е към Бран Морено, който заложи на технично отиграване, което едва не се оправда и не стигна за още един гол във вратата на Георги Петков. Не беше чак толкова далеч от истината колумбиеца. Шест минути минимално добавено време. Момент. Гърсес. Впрочем и Маурисио Гърсес заслужава добри думи за начина, по който се включи в игра. Бран Морено с изстрел, който е неточен. Джонатан Линцет обаче на близката града. Без проблеми изчисти. Нямаше играч на Славия в близост до норвежеца. И тук някъде чуваме последния съдийски сигнал на Станислав Тодоров. Матч номер 14. Последователен матч номер 14 за ЦСКА без поражение в лигата.